2016. Така се казва последният проект на Дения Пенчева, който вече се върти в ефира на FanTV. Какво разказа Дения за проекта, за клипа, за песните в него, а и още нещо, ще разберете след малко. Здравей, Дения! Приятно ми е да те видя. Благодаря, че прие поканата ни в един от първите хубави пролетни дни да гостуваш в ефира на FanTV. Здравей! Здравейте на всички зрители на FanTV. Ами много ми е приятно, ако знаете в какъв хубав парк сме в момента. Даже преди малко се разхождахме. Страхотно! Много хубаво и искам да ви честитя пролетта и да ви пожелая много слънчеви и усмихнати дни. Разкажи малко повече за последния си проект, който зрителите на FanTV вече имаха възможност да видят в ефира. Новият ми проект е микс от три популярни песни, микс 2016. Всички зрители, които следят моето творчество, знаят, че има микс 2011, микс 2012 и сега микс 2016. Една такава триада. Ние решили да спазя традицията с миксовете, а пък и така смятам, че се приеха добре. Хората така харесаха моите интерпретации. Този микс е по-различен, защото първата песен от микса е така по-бавна, по-тежка, с по-драматичен текст, не се кара ли стара ле майко. Когато съм пиян, че се лесно не забравя първата любов. Не се карай, стара ле майко, кога съм пиян, че се лесно не забравя първата любов. Имат първа любов и всички помнят първата си любов. Аз също помня моята първа любов. Много съм в очакване на голямата си любов. Тоест, има някакъв личен подтекст в избора на тази, а може би и другите песни, или? Винаги има. Винаги аз. Всяка една песен, която я правя, я обмислям изключително много. Тя трябва да ме докосне мен първо като изпълнител, за да мога аз да я изпея на хората по начина, по който смятам, че те заслужават. Имате ли вино? Имате ли вино? Имате ли руйно вино? Дайте го назад. Руйно ли е то? Руйно или не? Щом се казва руйно вино, дайте го назад. Втората песен е «Имате ли вино? Дайте го насам». Една много весела, забавна песен, купончийска, за всички хора, които искат да се забавляват, които са на маса, така много дига настроението. И третата песен от Микс 2016 е «През 9 планини», една песен, която е популярна в изпълнение на хисарския поп. Използвам ефира на FanTV да му благодаря, защото той ми даде правата за тази песен и тази песен вече е моя. Песен с много хумористичен текст, много забавен. Зрителите сами ще видят. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти по чуждите жени. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти по чуждите жени. Относно клипа снимахме с Ненчо Касъмов, който е мой продуцент. Той е режисьор на клипа, както и аз също, нали, двамата така обмислихме идеи. Винаги преди да направим някакъв клип или някакъв проект, ние обмисляме, защото в крайна сметка
трябва да се получи максимално добрия ефект и да има интересна история самия клип, да може да привлича вниманието на зрителите. Снимахме на две локации, Старата баня в Банкя, едно страхотно място. Тя е почти порутена, вие сами виждате, но има такава една много величествена атмосфера. Снимахме в най-студените дни, последни, които имаше март месец. Много беше студено, минус 1 градус. Просто беше изключително трудно за снимки, но пък аз казах, ще ги направим тия кадри, каквото ще да става. На следващия ден имах участие и малко ми беше притеснено дали няма да се разболея след това, но всичко беше окей. С общи усилия целият екип много ми помогна да станат едни хубави кадри. Другите две песенки снимахме в една механа, там вече беше топло, за щастие. Участват доста статисти, особено във втората песен. Първата съм сама, в третата съм с едно много симпатично момче, което е танцор в моята танцова формация. Аз имам танцори, с които работя и с които ходя по участия. И така, той играе моя любим в третата част. Девет реки, пълни с води. Девет реки, пълни с води. А в десетата са моите сълзи. А в десетата са моите сълзи. Ах, боли, боли, сърцето ме боли. Защото ходиш ти по чуждите жени. Микс 2011 и Микс 2012 са две много успешни твои проекта. Смяташ ли, че Микс 2016 има потенциала да ги задмине по успех? Много се надявам. Микс 2011 наистина има успех, следвайки по гледанията в социалните мрежи в YouTube. Близо милион, което е показателно и това е нещо, с което се гордея. Значи песента действително се харесва, след като се гледа от толкова много хора. Много се надявам. Тя има потенциал, определено. Смисъл, надявам се. Как да ти отговоря? Много нескромно ще прозвучи. Старая се и целият екип се е старал да песента да е успешна. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти по чуждите жени. Какво ново да очакват зрителите на FanTV от теб? Ако знаете колко интересни неща подготвям, много, много различни неща. Не съм спряла да работя. Толкова съм така някакси заредена с положително чувство. Даже ми казват много хора, Дени, ти си толкова позитивна, ти си едно кълбо от енергия. Ами така се чувствам. Аз с някои интервюта съм казвала, че ходя на йога. Йогата е нещо, което ми дава страшно много, много ме зарежда с положителна енергия. Имам енергия и искам да правя много хубави проекти за всички зрители, за всички мои почитатели, за всички хора, които оценяват това, което правя, оценяват българската народна музика, стараят се да я ценят и да я развиват. Това е изключително ценно и много благодаря на всички хора, които ми пишат, които комуникират с мен и които ми дават идеи да запазим българското народно творчество, за да има дълъг живот народната ни песен. Има ли нещо, което искаш да пожелаеш или да споделиш на зрителите на FanTV? Искам да ви кажа, скъпи зрители, че ви желая да сте живи и здрави. Желая ви да сте много позитивни, да приемате положително, дори не толкова хубавите случки в вашия живот, да не спирате да слушате хубава музика, да се усмихвате и да се забавлявате с моите хубави, интересни, нови проекти.
Това ви желая. Много целувки от мен и ви обичам. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти от чужите жени.